приятели, аз Станимир и днес ще ви кажа, искам да ви кажа как може да се направите да контролирате мишката на ваш приятел, в смисъл да контролирате друго място на ваш приятел. Първо трябва да се инсталирате тази програма, която може да влизате в интернет. Много разбира се, което и пишете TeamViewer да влиза, TeamViewer и сега и след това трябва да влезете в teamviewer.com, така и така изтегляте го. Тук стартирате пълна версия безплатно, но аз го имам, така че няма да го тегля. Ще клиар на всички работи, които съм изтеглил. Така, ще изтегля това. И влизате си в TeamViewer. И виждате тук, трябва да покажа вашето ID. И така това първо, което се сменя при всеки рез на TeamViewer. Така че ако искате такова с моята някъде да стане. Аз съм сложил Protect. И това трябва да имате. И някой път ще ви дам пример как се прави това. Това беше за тази програма. Надявам се да ви хареса клипа, коментирайте, абонирайте, оценявайте и ще се видим. Познайте следващия път и чао!